Днес сглобяваме чисто нов геймърски компютър от нулата. Ще ви покажа целия процес, стъпка по стъпка. Да започваме. За този билд избрахме Cloud MDGT 3AF, модерна геймърска кутия, която ще придаде завършен и агресивен вид на конфигурацията. За захранването се доверяваме на Corsair HX 1200i, 1200 вата мощност и сериозен запас за тази геймърска конфигурация. Монтираме го в кутията и подготвяме необходимите кабели, преди да преминем към останалите компоненти. След като сме готови с захранването, можем да се захванем и с дънната платка. Тук сме избрали ASRock Phantom Gaming B800 и 50M Riptide Wi-Fi. Доста добро дъно за тази конфигурация, има всичко необходимо, без излишни глезотии и ни дава добра основа за останалите компоненти. Самата B850M Riptide Wi-Fi е доста добре оборудвана. Поддържа Ryzen процесори на AM5, DDR5 памет, бързи NVMe и дискове, а имаме и вграден Wi-Fi. На мен лично ми харесва и като дизайн, защото е изчистена и стилна и ще пасне идеално на останалата част от билда. Така че започваме да я подготвяме. За процесор сме избрали AMD Ryzen 59600X. Това е 6-ядрен процесор с 12 нишки, който според мен е много добро попадение за тази конфигурация. Дава ни предостатъчно производителност за съвременните игри, без да отиваме към излишно скъп процесор, от който реално няма да се възползваме. Монтажът при AM5 е доста лесен, поставяме процесора внимателно в сокета, проверяваме дали е легнал правилно и затваряме механизма. Тук най-важното е да не бързаме и да не използваме излишна сила. Идва ред и на паметта. Тук сме заложили на Kingston Fury Beast RGB 30 и 2 ГБ DDR5 на 6000 МГц. Имаме два модула по 16 ГБ, които поставяме в правилните слотове за Dual Channel. Натискаме внимателно, докато щракнат на мястото си и сме готови. За диска сме се спрели на Samsung 980 Pro NVMe. Това е бърз PCI Express 4.0 SSD и е повече от достатъчен както за операционната система, така и за игрите и програмите, които ще използваме. Преди да го монтираме, сваляме радиатора на дънната платка, под който се намира M2 слотът. Самият диск се поставя под лек ъгъл, след което внимателно го притискаме надолу и го фиксираме на мястото му. Тук е добре да обърнем внимание и на термопада под радиатора. Той трябва да има добър контакт с диска, защото при по-сериозно натоварване тези NVMe и дискове могат да загреят доста. След това връщаме радиатора обратно и го затягаме. Така дискът е монтиран, охлаждането му е осигурено и вече имаме почти напълно подготвена дънна платка за монтаж в кутията. Дънната платка вече е напълно подготвена и е време да заеме мястото си в кутията. Поставяме я внимателно върху дистанционерите, напасваме я на място и я фиксираме с винтовете. Тук вече конфигурацията започва малко по малко да придобива завършен вид. А за охлаждането сме си оставили една от по-интересните части в този билд – Xigmatech Connect 360. Това е 360 мм водно охлаждане с 320 мм вентилатора и, разбира се, нещо, което веднага хваща окото – дисплеят върху помпата. И да, Ryzen 5 9600X със сигурност може да се охлажда и с нещо доста по-скромно. Тук обаче идеята не е просто компютърът да работи. Искаме накрая, като натиснем копчето, да си кажем: «Ей, това вече стана машина». Преди това обаче трябва да го монтираме. Наместваме радиатора в горната част на кутията, подреждаме вентилаторите и гледаме маркучите да застанат добре. На теория звучи супер лесно. На практика винаги има един винт, който решава, че точно днес няма да си сътрудничи. Слагаме термопастата и, много важно, махаме защитната лепенка от помпата, че иначе това водно ще охлажда основно лепенката. След като радиаторът е на мястото си, идва ред и на помпата. Поставяме я върху процесора, напасваме захващането
и затягаме равномерно. Не е нужно да доказваме кой е по-силен, ние или дънната платка. Стягаме нормално и толкова. А сега за готината част – дисплея. Освен, че изглежда супер, можем да го използваме и практично. Например, да следим температурата на процесора директно от самата помпа. Така само хвърляме един поглед в кутията и виждаме какво се случва. Но, разбира се, ако ще правим геймърски компютър, няма да оставим нещата само до една температура на екрана. Можем да си поиграем с визията и да го направим част от цялата тема на машината. И точно за това избрахме такова охлаждане. Не защото Ryzen-ът ще се разтопи без него, а защото целият този билд трябва освен да върви добре и да изглежда добре. Вече имаме Ryzen 5 9600X, 32 ГБ, DDR5 на 6000 МГц, Samsung 980 Pro, дъното е на мястото си, а с това водно нещата започват да изглеждат доста сериозно. Само че още не сме стигнали до най-интересното. Защото един геймърски компютър без видеокарта е горе-долу като спортна кола без двигател. Но за нея в следващото видео, така че ни последвайте, за да не го изпуснете. А ние сме от Sysadmin BG. Тук техниката се разглобява, сглобява и понякога ни тества нервите. Последвайте ни, защото имаме още доста машини за чувъркане.